Благодарение на водата всяко нещо е живо. Тези думи са издълбани от турски паша върху каменна чешма край село Бисер, близо до извора, вдъхновил поемата "Изворът на Белоногата". В нея Гергана отказва да напусне своя извор и родната земя. Тази история не е просто легенда за вярност, тя е разказ за връзката между човека и водата, за съзнанието, че водата е живот и че когато я загубим, губим част от себе си. Днес онова, което някога е било само извор, е сложна система от резервоари, тръбопроводи и станции. Невидима инфраструктура, която поддържа ритъма на градовете. В лаборатории, под земята и над язовирните стени, инженери и технолози продължават същата мисия – да пазят водата чиста и достъпна. Под земята се крие втората мрежа на града – неговата водна система. Всеки ден милиони литри вода преминават през тръби, клапани и станции, за да достигнат до домовете ни. Този поток не спира – нито нощем, нито в празник. Ролята на тези хора е да осигуряват нещо, което ние си мислим, че е даденост, а всъщност зад това нещо стои сериозен труд и знания, а именно сутрин като станем и пуснем чешмата, да имаме питейна вода, да може да си вземем душ и тя после да бъде отведена и пречистена и върната в природата в подобаващите качества. ВиК мрежата е инженерна конструкция, но и социална система. Тя осигурява доверие, че когато завъртим крана, водата ще бъде чиста и безопасна. Зад това доверие стоят хиляди часове труд, проверки и постоянен контрол. Качеството на водата е въпрос не само на технология, но и на отговорност. То се измерва в проби, данни и постоянство. Думичката е контрол. Може би ви звучи така много постно, но за мен това е изключително важна дума. Контрол от съответно водоизточника, говоря за язовирите, през главните довеждащи водопроводи до съответните пречиствателни станции, където мониторинга, който се прави, е изключително подробен, изключително важен за доказване на качеството на питейната вода. Всяка проба е моментна снимка на едно цяло. За да се гарантира безопасността на водата, процесът не спира нито за час. Това е системен труд. Точен, повторяем, невидим. Това е централният диспетчерски пункт на пречиствателните станции за питейни води на София. Тук се управляват полуавтоматично, може и автоматично пречиствателна станция Бистрица, на която се намираме, Панчарево, Пасарел, Мала църква и мобилната пречиствателна станция за питейни води Витоша, която хваща водите от витошките водохващания. От този повод може да се проследи целият път на водата. Всеки параметър, дебит, налягане, химичен състав е под постоянен контрол. Системата не спира, а хората, които я управляват, се превръщат в нейната памет. В денонощието един филтър се промива поне веднъж, за да запази качествените показатели на водата. Водата постъпва, суровата вода, в входно съоръжение по едни довеждащи канали, след което в продължение на 24 часа се филтрира вода, която достига до качества по наредба 9 за питейните води. Всеки един филтър преминава в процес на колматаж. Кръговрат. Водата не изчезва. Тя само сменя посоката си. След като напусне домовете ни, тя се превръща в носител на информация за начина, по който живеем, произвеждаме, потребяваме. В пречиствателните станции този поток отново се връща в своя естествен цикъл, като част от енергийния и екологичен баланс на системата. Ние се гордеем с нашата пречиствателна станция за отпадъчни води Кубратово, където се намираме в момента. Гордеем се с няколко неща. Ние тук сме един пример за кръгова икономика. Ние в Кубратово, освен че оползотворяваме получената утайка от отпадъчните води на столицата, произвеждаме електрическа енергия, спестяваме 70 000 тона годишно въглеродни емисии.
Отпадъчната вода се превръща в енергия. Пречиствателната станция Кубратово, произвежданата от биогаз електроенергия, покрива до 85% от нуждите на софийска вода. Ясен пример, че съвременните станции са не просто места за пречистване, а лаборатории за бъдещето на градската устойчивост. Засушаването и въобще с климатичните промени отдавна са в фокуса на европейските държави и въобще в света. Дигитализацията е на дневен ред. Важно е да знаем колко вода влиза в системата, колко излиза, т.е. водомери с дистанционно отчитане, събирането на вода в резервоарите, работата на помпите. Още по-съвременни технологии, като дигитални двойници, които вече пък могат да анализират и предиктивно да кажат къде може да възникне авария, така че да може да се реагира преждевременно, а не да се чака проблема, за да се реши. Сензори, автоматизация, модели. Инженерството става все по-прецизно, но в центъра му остава човешкият фактор, защото технологиите могат да следят посоката, но само човекът може да осмисли стойността му. Влизам във всякакви шахти, във всичко, което е предвидено като обучения. Имаме над 25 обучения всяка година за ограничено пространство, за работа с опасни химически вещества, за работа на височина, с повдигателни съоръжения. Зад всяка система стоят хора. Те познават всеки шум, всяко налягане, всяка промяна във водата. Техният труд е тиха гаранция за сигурността на милиони. Това е моето призвание в сферата на пречистването на питейните води. Удовлетворяваме това, което съм научил и което все още усвоявам, така че това е моята сфера. Новото поколение инженери по водоснабдяване и канализация израства в свят, който се променя по-бързо от климатичните модели. Тяхната задача е не само да управляват системи, а и да ги преосмислят. След трети курс голяма част от нашите студенти се изкушават да започнат така добре платени стажове в фирмите от бранша, тъй като, както споменахме, има търсене на работна ръка. Ние, преподавателите, сме в тясна връзка с бизнеса и получаваме обратна връзка от двете страни. Професията на инженера по водоснабдяване и канализация е многопластова. Някои работят на строителни обекти, други проектират и анализират системи, трети управляват технологични процеси или се занимават с екология и опазване на околната среда. През последните 10-15 години ВиК сектора изживява един своеобразен ренесанс. Този ренесанс може да бъде сравнен с бума в строителството, но въпреки това не е толкова, така да се каже, оценен от широката публика. Инженерите на бъдещето ще комбинират науките за водата, дигиталния дизайн и екология. Те ще създадат решения, в които природата и технологията работят заедно, така както някога изворът и човекът са съжителствали в една история. Човекът е 70% вода. Това не е поетичен образ, а научен факт. И затова грижата за чистата вода е грижа за самото ни бъдеще. Мечтайте, млади хора, мечтайте. Когато мечтаете, без клишета, разбира се, когато мечтаете, се опитвайте да си направите план. Дали тук в България, дали ние сме част от едно европейско общество, от едно световно общество или в чужбина, реализация винаги може да се намери. И винаги имаме избор. Избор да направиме това, което ние мечтаем и това, което ние искаме, стига да не се отказваме. Водата е в основата на живота, а хората, които я наблюдават, пречистват и управляват, са в основата на нейното движение. Това е тяхната мисия – да поддържат баланса между природа и град, между извор и система, защото благодарение на водата всяко нещо е живо.